И здравейте хора, аз съм Dark Pro King и в този клип искам да ви благодаря за тези 60 абоната, които направих. Значи много съм благодарен на всички ви, където сте се абонирали, че успяхме да стигнем 60 абоната. Даже мисля, че вече са, даже май са 62 абоната. И просто благодаря ви, ще правя гивой точно не знам днеска, не знам, ще реша. И който иска да запише, но ще направя друго клипче за гивалея, но в този клип ще ви кажа наградите, които ще се спечелят в гивалея. Значи първия победител има към 4 победителя някъде, не знам, 3 или 4 ще са. Първия победител печели една реклама на канал. Втория победител печели клип с мен или стрим. Третия победител там печели някакви работи в Майнкрафт или нещо такова. И четвъртия победител печели текстчър пак, направен от мене. Аз ще му направя някакъв много хубав и такива някакви работи. Не знам какво ще печелят още. Не съм го обмислил. И да, ще има и гивове за 100 абоната, фейскам, някакви такива други глупости, не знам. Да, пак благодаря за 60-те абоната, които направихме, гледанията, всичко. Да, 62 абоната. И просто да, благодаря за всичките неща, коментари, каквото и да е там. Да, аз правя клипове, ще стримвам утре, днеска вече не ми остава време. Да, хора, това ще от мене. Надявам се клипът ви е харесал. И пак благодаря за 60-те абоната. Чао!